Здравейте, аз съм Тео. В това видео ще ви запозная с така нашумялото напоследък НИДО. Какво представлява то, как да го разпознаем и как да предпазим колекцията си от това така коварно заболяване. НИДО-то се причинява от серпентовирус, който е от разред нидовируси, откъдето идва и популярното наименование на заболяването. За първи път вирусът е изолиран през 2014 година, като това далеч не означава, че тогава се е появил самото заболяване. Изолиран е при змии, гущери и костенурки, като при различните видове се изолират различни щамове на самия вирус, което го прави по-скоро видово специфичен. Широко разпространен в целия свят. Често смъртоносен, силно заразен, може много лесно да засегне всички животни в дадена колекция и да я унищожи, ако не бъде диагностициран на време и не бъдат взети мерки за спиране на разпространението му. Основната клинична изява са респираторните инфекции, които могат да бъдат хронични и повтарящи се, или да протичат много бързо и да завършват със смърт на животното за няколко дни. Според няколко изследвания, около 30% от животните с респираторни заболявания, които са тествани за този вирус, дават положителен резултат. Това показва, че вирусът наистина е доста широко разпространен и единствената причина да не бъде откриван е липсата на повече тестове. Вирусът обаче не засяга само дихателната система. Често засяга и храносмилателния тракт, вътрешните органи, кръвоносната система и дори очите. Как да разпознаем симптомите? Най-често, първоначално можем да забележим увеличено количество секрет в устата или носа, който в началото е бистър, след това може да премине към зеленикав, дори кафяв. Други симптоми са зачервяване на лигавицата на устата, затруднено свирещо дишане, понякога с изпъната напред глава. Нерядко се наблюдава подуване на шията, липса на апетит, дехидратация, слабеене, повръщане, диария и смърт на животното. Рядко срещан, но интересен симптом е характерно помътняване на очите, което не е свързано с смяна на кожата и се различава от типичното потъмняване, когато животът е в цикъл на смяна. Нещо, което прави нидовирозата изключително опасна и коварна, е това, че заболяването нерядко води до внезапна смърт, без преди това животът да е показал каквито и да е симптоми. Тоест, дълго време животите могат да бъдат безсимптомни носители, да разпространяват заболяването, без самите те да показват каквато и да е клинична изява. Как става заразяването? Вирусът се разпространява през телесните течности на болното животно. При всеки контакт между болно и здраво животно, вирусните частици от болното могат да попаднат върху здравото и да го заразят. Това става при съжителстване на болно и здраво животно в един и същи терариум, например през размножителния период. Също така при боравене с болни и здрави животни, без да сме спазвали необходимата хигиена. При живородните видове вирусът може да бъде предаден от майката на бебетата. При яйценасящите обаче това не е така. Ако яйцата бъдат взети веднага след снасянето и бъдат изкуствено инкубирани, периодът на инкубация е достатъчно дълъг, за да унищожи вирусните частици, които са останали върху яйцето. Друг вариант за заразяване са акарите. Тъй като са кръвосмучещи, те много лесно могат да разпространяват заболяването от болни на здрави животни. Как може да бъде поставена диагноза? Има разработени PCR тестове, които са изключително точни, но за жалост не са на 100% сигурни. Основният проблем е, че при безсимптомните животни се наблюдава цикличност, т.е. вирусът не се излъчва през цялото време. И е много вероятно при взимане на проба от такова животно, дори то да бъде вирусоносител, пробата да бъде отрицателна. Това, разбира се, не прави тестовете излишни. При животни, които имат видими признаци на заболяването, фалшиво негативните резултати са малко вероятни. Тогава тестовете са и най-точни. Положителният резултат е единственият точен начин, по който можем да поставим диагнозата, да вземем мерки за спиране на разпространение на заболяването и да спасим останалата част от колекцията си. Какво следва да бъде направено при съмнение за болно животно или вече доказано такова с PCR тест? Първото и най-важно нещо е пълна изолация на животното и всички контактни с него. Понеже няма лечение за заболяването, след поставяне на диагнозата вариантите са два. Първият, за жалост, е евтаназия на животното. Това е единственият вариант при животни, които са вече с напреднало заболяване и влошено общо състояние. Това се прави както за да спрем разпространение на заболяването, така и да спестим мъките на животните. Вторият вариант касае безсимптомни животни, които са дали положителен тест или са имали контакт с доказано болно животно. Той е свързан с отглеждане на животното в пълна изолация. Като разбира се, това е възможно само единствено ако стопанят е наясно с всички мерки, които са свързани с спиране на разпространението на вируса и е сигурен, че ще може да се справи с тях.
тъй като всеки един пропуск би поставил под огромен риск всички други животни в колекцията. Както вече разбрахме, заболяването е силно заразно, може да протича скрито, често завършва със смърт и няма лечение. Остава един много важен въпрос – как да се предпазим? Тук за жалост няма как да бъда кратък. Темата е доста обширна и ще се опитам да покрия възможно най-много от най-важните неща, които всеки един собственик трябва да знае. На първо място, при взимане на новият ни домашен любимец е изключително важно да обърнем внимание на следните неща. Животното трябва да е в добра кондиция, да няма задържана кожа, да няма секрет в устата, затруднено дишане, акари или други видими проблеми. След като сме се уверили, че животното е видимо здраво, следва още по-важната част, а именно правилна карантина, стриктна хигиена и спазване на правилата на биосигурност. Предполагам, това са неща, които в момента звучат малко страшно, но ще ги разгледаме в подробност след малко. Какво представлява карантината? Това е изолацията на всяко ново животно или такова, за което се съмняваме, че страда от дадено заболяване. Минималната продължителност е 3-6 месеца. Аз лично предпочитам 9-12. През това време се спазва стриктна хигиена и се наблюдава за поява на някои от горе споменатите симптоми. При поява на такъв, тестовете са напълно задължителни. Ако е възможно, животните под карантина се отглеждат в отделно помещение или възможно най-далече от основната колекция. Като работата с тях се случва след като вече сме обслужили основната колекция или най-добре в отделни дни. В никакъв случай не се използват едни и същи куки, пинцети, гъби, дезинфектанти и каквото и да е друго при работа с основната група животни и тези под карантина. Всяка група трябва да си има собствени консумативи. Тъй като нерядко животното може да бъде безсимптомен носител на заболяването, е добре да бъдат направени 3 теста по време на карантината. Един в началото, един след третия месец и един преди края на карантината. По този начин свеждаме до минимум риска от фалшиво негативен резултат. Като няколко пъти споменах за хигиената. Какво представлява тя? Това е редовното и навременно почистване и още по-важно дезинфекция на терариума и всички аксесуари, които използваме при работа с животните. Също така не бива да забравяме, че при работа с различни животни е напълно наложително преди и след всяко животно да измиваме добре ръцете с сапун. Споменахме и дезинфекцията. Как да направим правилно? Тя се състои от няколко етапа. Първият етап е почистване на замърсяванията с препарат и обилно изплакване след това с вода. И двете неща са изключително важни, тъй като дезинфектантите не могат да действат, ако има наличие на голямо количество биологичен материал, независимо урина, фекалии или друга маса. Също така, голяма част от тях се деактивират от наличието на сапун. Вторият етап е обработка с дезинфектант на вече подготвените повърхности. Изключително важно е да спазим необходимите концентрация и време за работа на дезинфектанта, според това какъв препарат сме избрали. Третият етап е отново измиване. Като най-добре е това да се направи с гореща вода, тъй като високата температура неутрализира хлорните препарати, които са сред най-често използваните при дезинфекция на повърхности. Споменах и биосигурността. Това са всъщност всички мерки, които взимаме, за да сведем до минимум рискът от придобиване или разпространение на заболяването. Тук се включват всички предходни точки, като бих добавил още няколко. Като цяло има разлика дали отглеждаме 1, 10 или 100 животни. При отглеждане на малък брой животни най-добре е всяко едно от тях да разполага със собствени консумативи. Тук включвам пинцети за хранене, гъби за почистване, шишета с дезинфектанти, хартия за почистване и всичко друго, което е свързано с работата с дадено животно. При отглеждане на повече животни това, разбира се, не е възможно. Именно за това се прибягва до разделяне на животните в няколко групи. По този начин, дори в някоя група да имаме болно животно, ние не рискуваме здравето на всички животни в колекция. Ако отглеждаме животни от различни видове, тогава всеки вид се е отделна група. Това е задължително, защото при различните видове, различните заболявания протичат по различен начин. Нещо, което можем да допуснем като съвсем неосъзната грешка, е предлагането на отказана от едно животно храна на друго. По този начин, чрез плячката може много лесно да пренасяме заразата. Понеже егзотичните експорта вече навлязаха в България, нещо, което по принцип много ме радва, няма как да не кажа няколко думи и за рисковете, които крият те. Понеже няма орган, който да следи за здравето на животните, които са носени на изложенията, е отговорност на всеки един от нас да предпазим себе си, своята колекция, както и животните на другите. Ходене от маса на маса и пипане на всяко животно, което видим, е нещо, което трябва да избягваме. Независимо дали ще се напръскаме ръцете с дезинфектант преди това или не. Задължително след всяко подобно мероприятие е необходимо животните, които са били в контакт с посетители, да бъдат поставени под карантина.
обувки, дрехи, кутии и всичко, което е било част от изложението, трябва да бъде старателно почистено и дезинфекцирано преди да попада в помещенията, в които отглеждаме любимците си. Като за финал ще ви споделя и как поддържам своята колекция. Освен спазването на правилата, за които говорих до момента, съм предпочел да разделя животните на 3 групи. В първа група са животните под карантина. Ясно е, там са всички новопостъпили животни. Втора група са животни, които вече са след карантина. Преминали са тези 12 месеца на карантина, не са проявили никаква симптоматика. Третата група са само животни, които са били излюпени при мен. Считаме за основна и максимално безопасна, тъй като не са имали допир до животни от друга колекция. Ако животно от основната група бъде занесено на изложение, например, след това то влиза под карантина и след карантината се озовава във втора група. Никога не се връща в основната група. Също важи и ако живото от основната група бъде използвано за разплод с животни от втора група. По този начин, ако се появи проблем, нещо, което за жалост никой от нас не е застрахован, бих бил по-спокоен, че поне част от животите са ми защитени. Силно се надявам тази информация да ви е била полезна. Сигурен съм, че има доста въпроси, на които не съм дал отговор в това видео. Бих се радвал да отговоря на тези от тях, на които мога. Така че не се притеснявайте да питате в коментарите.